На 19 февруари се включвам, за да ви кажа, че Васил Левски и всички като него са си дали живота на празно за този народ. Това, което ние създадохме като народ през последните 34 години, откакто Тодор Живков падна, е да създадем 2 поколения тотал щета. Вижте какво се случва. Как може моделите за подражание в обществото да бъдат някакви проститутки с 2 мозъчни клетки в главата, дето ми карат с по 250-60 коли за 150-200 бона, дето не са си мръднали пръста и никога няма да си мръднат пръста да изкарат една стотинка, защото няма и как, няма и с какво, защото те са прости, неграмотни, малоумни и некадърни. И как може на момчетата идолите да бъдат всякакви дилъри, престъпници, мафиоти и мутри? Вие представяте ли си докъде сме докарали бъдещето на всеки един народ, на всяко едно общество? Това са младите хора, това са децата и подрастващите. Какво бъдеще вече? Това са 2 съсипани поколения, не едно. 2 съсипани поколения, които моделите им на подражание са престъпници, мафиоти, мутри, проститутки и всякакъв вид буклуци. На поне 60-70% от жените моделите на подражание са точно такива, които демонстрират тотална арогантност към обществото, към мъжете. Карат скъпи коли с 2 мозъчни клетки в главата, неграмотни, тъпи и прости, обаче поне и си продала душата на дявола, отваря си краката при правилните хора, които тези хора, същите, мафиоти, мутри, дилъри, бандити, тези, които правят схеми, крадат от бюджета, контрабанди, продават наркотици и всичко останало, което е на наш гръб. Което е на наш гръб. И на нашите пари, които сме плащали с данъци и с всичко в бюджета, същите тези, които са ги откраднали от нас, те за това ги дават на такива буклуци, такива платени буклуци по на 18, 20, 20 нещо години, дето били големите красавици и вървежни и нам какви си били, много голяма работа били и модел на подражание на поне 60-70% от подрастващите момичета, защото те виждат, че такива буклуци успяват без да си мръднат пръста. И естествено, като виждат, че едни, които са откраднали парите от нас, че всякакви схеми ги дават, защото те и те не са спечелили на стотинка в живота си по честен начин, естествено с лека ръка ще накупуват на такива буклуци коли за по 100-200 бона, ще им купя апартамент на буклука, ще направи, ще й подои тук устни, джуки, цици, каквото тя иска, за да може да му бъде като надуваема кукла с 2 мозъчни клетки, като каже дай свирчоци да й натиска главата в оная си работа. И като каже това, онова, или тук съм докарал приятели 5-6 човека, 10, всички ще те чукаме да веднъж. И буклука няма какво да каже, тя с 2 мозъчни клетки. Нейните мозъчни клетки са до толкова, доколкото да разсъди с едната си мозъчна клетка, че правилното нещо в живота е да бъде куха и проста, обаче е хитра, за да си отваря краката при ей такива, за да се нагучка с парички. И втората мозъчна клетка как да го задържи това нещо по-дълго време, докато дойдат нови на мода и тая и свижгат. Само че те докато дойдат нови на мода, 2-3-5 години, един е такъв, дето е украл сумата и нещо от нас, той вече и уредил живота, защото тя си купила апартамент. Това без да си мърда парите. И при такива модели на подражание, вашите дъщери, като го виждат това нещо, че такива класически глупачки, по цял ден се снимат празните глави и ги публикуват на клипове и на снимки в интернет и карат коли по за 100-200 бона и казвате, нали тук сега вие мъжете какво пишките ли ще си мерите, сме някакви страшни глупости. Това жена го говори, вие представяте ли си, че това е жена. Жена. Това скъпи са народници е жена. Вие представяте ли си думата жена какво означава сама по себе си? Какъв уют, каква топлина, какво ниво, каква подкрепа към мъжа е думата жена. Истинска жена. Жената е майка. Жената е нещо свято. Това ли са жени? Не, това са едни кухоглави палячота, прости, кухи, малоумни, абсолютна
трагедия и падение. Това нещо, което се постигна в България след като падна Тодор Живков, първоначално от Андрей Луканов, след това Иван Костов довърши цялата работа. Всичките тези създадени олигарси, мутри, мафиоти и всякакви контрабандисти, престъпници, дилъри и всичко останало, те в един момент скъсаха синджирчето, след 2000-та, 2000 и някоя, скъсаха синджирчето, защото вече повечето от тях нямаха кукловоди. Същите тези довършиха делото на Андрей Луканов, което той ги създаде тия кръгови. Една част от интелигенцията на България я изгониха в чужбина с ниски заплати, с ниски доходи, с голяма инфлация и с огромна престъпност и всякакви видови рекети и глупости, за да не пречат. А другата част от интелигенцията на България 34 години е натикана във ъгъла. Ето така се съсипва най-лесно един народ. Натикваш интелигенцията във ъгъла да няма думата, представените насякъде да бъдат и в бизнес, и в политики, и във всичко, да бъдат едни абсолютни боклуци, пропаднали, които да бъдат еманацията на тези 60-70% от народа прости, озлобени селяндури и простаци, които да създадат от своя страна и ние такива тумори, които нищо да не вършат, да няма никакво бъдеще този народ. И в крайна сметка, интелигенцията, когато е натикана във ъгъла, а другата е изгонена в чужбина, ето това се получава. И това не са прецеденти. Това, че един случай е раздухан на някоя си, която някаква измислена било певица или някаква простачка, която е фанала някой да издържа целия живот и да купува по 100-200 бона. Това в момента се прави, защото има много по-важни теми за България, а не някаква празна глава, дето е извършила страхотна простотия. Това е всеки ден. Гарантирам ви, те са такива вече безброй в България. Като тия е точно дето в момента с шуми, всякакви тая с дрога е фанали за влог. Ма естествено, те всички се другират, бе! Те всички се другират! Вижте ги! Вие какво си мислите? Всеки родител казва: то моето не е такова, то моето не се другирва, то моето е прилично. Вие имате ли акове? Цанов и Киро Брейка извадиха тия видеа, аз съм ги гледал още като излязоха, защото ми излязоха в YouTube. Един от първите съм там силно, които са ги гледала, имаха по 10 000 гледания само тия видеа, когато аз съм ги гледал. Ония момчета, дет записвали в ОМЕ ТВ или какво беше тия класически глупачки по 11, 12, 13, 14 годишни, да разказва тя как от 11, 12, 13 годишна се другирва, напива, върти свирчоци за по една трева и една кутия цигари или някакви кристалчета там, метамфетамини, глупости, не ги знам вече какви моди са излязли. То тук в България 100% най-ефтините и най-вредните боклуци дават, за да може на 20-25 да получават инфаркти, инсулти. Те са съсипани. Вие разбирате ли, че те дори да са живи, то е създадено като туморна клетка. И то вече, те са много повече от нормалните деца. Всеки родител казва: то моето не е такова, бе! То моето не прави така. Не, вие въобще не сте в час. Как мои 60-70% от децата да са такива? Аз имам много сериозни наблюдения, защото постоянно наблюдавам процесите в България, особено и в моя град и навсякъде. И много добре виждам какво представляват и те. Как е това прецедент? Как прецедент, бе? Вие ако сложите шпионски програми на телефоните на децата си и ги следите изкъсо какво говорят, какво правят и къде ходят, вие са гръмните, бе. Вие са самоубийте, ако знаете какво правят децата, бе. Дъщерите ви от 11, 12, 13 годишни въртат свирчоци по тоалетните и се чукат по тоалетни за една трева и за една кутия цигари. Защото то е ясно, че вие нямате и пари, ама те пък акъл в главата и какво самосъзнание трябва да има, да ги прави тези глупости. И ние сме били подрастващи, и ние сме били правили щуроти, има нашите щуроти и бяха други. Да ощипиш някоя от съученичките за задника, за циците, примерно, или такива неща, или да се хилим там по междучасията, да се гоним из стаята. Кой се е сещал за такива глупости, бе? Кой се е сещал за такива глупости? Педофилия. Ами кой предизвиква тая педофилия? Те търсят 40-50 годишни мъже, такива по на 13, 15, 16,
защото знаят, че този човек работи, примерно, че има някой лев да й даде, особено ако е някой от схемаджиите, там бандитите и престъпниците, защото знае, че даде и пари, защото родителите ни и нямат пари. И те сами те ги търсят. Такива на моите години и по-големи от мене. Защото знаят, че има кой да им даде парички, да ходи за тревички, за балончета, за всякакви наркотици и простоти и падение, и кристалчета и глупости. Дето това е мудрало мозъка там, тия новата мода, какво било направо, било страшно да се пие. Може да всеки момент и от балони, и от някакви кристали там, метамфетамини, са глупости, всеки момент може да падне и да умре. И всеки родител казва, няма такова нещо, моето не прави така, моето не е такова. Вие имате ли акъл в главата си, бе? Има всякакъв вид програми, хакери, служете и шпионски програми на телефоните, ви застрахувате, защото ще препаднете. Колко сте изтървали положението. Вярно е. Тези, които като Андрей Лаканов създадоха тия мутри, мафиоти, всякакви вид такива мафиотски, мутренски кръгови и всичко, и цялата тая простащина с тия простоти, които са пееха и в чалги, и в рап песни още от 90-те години, и продължилата тая простотия, вярно, и много са виновни за опростачването и за провала на поколенията. Но и учителите са виновни. Ама те се натискат там и мълчат, защото виждат, че за едно казване нещо накриво или за едно издърпване на ухо и го изгонват. И той си казва, по-добре да си мълчат, те иначе тези деца, те са си такива буклуци, аз не ги оправя, по-добре да вземам заплатката. И сега ще ви разкажа един такъв случай, най-фрапантният ми случай в академията, защото при мен никой не смееше да се прави на интересен. Да ви разкажа за едно лекенци, дето дойде в първия ми час и застана нашия паровец, той явно някакъв тартор на групата се прави, защото хубави дрехи, тук златните синджирчета, това, нали, че не е чак бил толкова дебел ланец. Дебел, ама златните синджирчета, дрежките опънал са отзад, единия крак е и така на една страна го дигнал и гледа нагло и се захилил нещо, когато аз обяснявам, нали, че трябва да извадат там калкулаторите, всеки трябва да има калкулатор по финанси, по финансови дисциплини, постоянно се смятат формули, задачи, че трябва да имат листи, химикали, да се смята всеки сам по-отделно, няма право, нали, да се приписва от другите, накрая на часа поминавам да проверя и той с нещо са хили. И нещо даже казал, но аз не го чух. И само аз се усмихнах и казах, колега, ако искате всичко да е нормално и да не се виждаме дълги години по изпити, с което му намекнах, че ако се държи така, просто изпит няма да види при мен никога, и ако ще не Бойко Борисов, не папата, ами Господ да ми звънне, този човек няма да завърши, докато съм аз там. И той ме разбра, казах му, че в следващия час трябва калкулатор, казах, седнете нормално в часа, това не ви е тук средното образование, основното, да правите учителите на криви, това е академия, Стопанска академия, един от най-реномираните икономически вузове в България. Може би някъде 2011-2012 беше това нещо, когато почнаха да идват вече по тия ненормалните там, тотално израснали с тревите, с чалгите и с наркотиците. И явно има пари. И той явно, това беше втори курс, той е свикнал явно да бъде герой, така в кавички пред колегите си. Вижте ма, аз мога да си правя каквото си искам в академията и в часовете, те с преподаватели ги нямам за нищо, това лекенци. И за негов добър късмет, защото след това той се промени, вечерта в дискотеката, за мое щастие и за негов огромен късмет, само го виждам отдалече, как приближава, и аз винаги стоях там на бара, на едно място мое специфично винаги си бях, и лекенцето идва. В момента, в който го виждам, като го лепнах за врата и като го подбрах там на колоната, ще се напикай в ръцете ми. Само 2-3 изречения му казах набързо в ухото и го пуснах. Няма да кажа, защото е много прекалено това, което му казах на ухото. Но този човек до края на семестъра беше като агънц. Нито гласчето му се чу, нито нещо посмя вече да каже, нищо. Този човек беше като мумия в часовете. Химикалчето, калкулаторчето, тихичко, кротичко, накрая на тройчица, даже ми благодари след това.
на изпита, защото той наистина си беше точно за тройчица и си го пуснах. И оттам нататъка вече той ви гарантирам, че не е бил това леке. След моята намеса, по-грубичка. Сега какво? Баща ми кой? Знаеш ли кой баща ми? Ще дойде тука, ще ти разкаже игричката. Кой си ти, паляч? Обиждат очите. Вие представяте ли се какво говорим? Човека го изгониха за едно издърпване на око, ония по физическо ли какъв бил. Ето с такива методи, с тези глупости, либерални, демократични, някакви. Българина разбира само от диктатура. Само че този път диктатурата световната, която идва, си я заслужаваме, но в България ние трябва да направим една диктатура на народа, в която диктатора в кавички, който е управляващия, който е отпред, нали, пръв сред равни, той трябва да бъде просто лицето на всички останали от народа, на над 50% от масата от народа. Той трябва да бъде гаранта, че каквото иска народа, това ще става. Пряка демокрация, референдуми за всеки важен въпрос и диктатура на народа. Какво означава това? Диктатурата, едноличната, означава, че един човек и една малка група от 50-100 човека около него се правят каквото искат в държавата. Диктатурата на народа означава, че този, който е там на власт, гарантира, че е пръв сред равни, че всеки един момент може да бъде сменен от друг пръв сред равни, че властта не е негова, а тя е на народа. Този човек отпред трябва да бъде просто гаранта, че ще се случват нещата, които желае народа. Над 50% от народа. И референдуми за всеки важен въпрос. Както има банкомати навсякъде, така трябва да направим да има устройства навсякъде 24 часа, които работят, и когато има референдум да не е за един ден, а който когато може. Примерно за една седмица или за 2 седмици, най-добре е според мен, за една седмица, срок от една седмица, се провежда референдум. 24 часа на ден, 24/7, 168 часа имате да намерите време да отидете до тези устройства. Примерно както банкоматите, само че това ще бъде за гласуване, с личната карта слагане и с пръстов отпечатък, примерно, за да гарантирате, че сте ви и гласувате какво желаете да бъде. Примерно, питаме ви, искате ли да запазим българския лев? Да, не. Точка по въпроса. Няма трети отговор. Да, не. Това са референдумите. Не става така. България ще тръгне нагоре само когато отнемем властта от всички простаци, наркомани, мутри, мафиоти и малумници и я върнем в интелигенцията. Властта и парите трябва да са в интелигентните хора. В противен случай, всякакви и такива класически глупачки, мис силикони и всякакви буклуци, с 2 мозъчни клетки в главата, класически глупачки, които се снимат по цял ден празната глава, за да стават модел на продължание на подрастващите момичета, демонстрирайки луксозен живот без да са си мръднали пръста никога в живота си. Ето това ни чака. Не върнем ли властта и парите в интелигентните хора, такива ще ни унижават, защото тези, които крадат парите от нас с схемите, с мутринските истории, с контрабандата и с продажбата на наркотици, те си дават парите точно за такива буклуци, които от своя страна вече последващо ни унижават и ни правят на малумни, и народа още повече се озлобява, защото тая не е изкарала, и той, който е дал парите, не е изкарал парите си честно по никакъв начин. Една стотинка честно не е изкарал живота си, а тези класически глупачки никога не си мръднат просто да изкарат една стотинка и карат коли по 100-200 бона. Това е цялата схема. И затова момичетата 60-70% се подвеждат по тая схема и си казват: ма що да учи? Аз ли съм най-простата да учи и да се трудя да бачкам за 1000 лева от тази глупа държава или да хода от чужбина на ягоди, на там цветя, на каквото си искате, на гъби, на ябълки, а някаква идиотка 100 пъти по-проста от мене, защото има хитрината да тури малко цици и да се направи на буклук и понижи и да позволява да я правят каквото си иска, този дете плаща и даже на приятели, като му писни вече, да я пуска и на 5-10 човека наведнъж, да я гавра там, защото тя си ги заслужава. Това са буклуци. Това са
те не заслужават даже храчката ми. И не само моята, тя и вашата. Те не заслужават дори да се изхрачиш върху тях. Всички такива жалки подобия на това. Жалки подобия на хора. Думата човек е титла. Вижте в какво се е превърнал света. За това си го получаваме. И коронавируси, и по-лоши вируси ще дойдат, и войни, и земетресения, и вулкани. Вие не разбирате ли, че отиваме в канала? Това е последният ни шанс да докажем, че като човечество ставаме. Затова ще умират все повече и повече хора от малки до големи, защото вече няма място тук за такива пропаднали боклуци. Не само в България, по целия свят. Тази схема свърши. Ако си мислите, че някой ще ни търпи от някъде, природата не е ни създала да бъдем фекали. Машини за фекали. Не ни е създала за това. Това е създадено за съвсем друга дълбока цел. И щом не става нищо от нас като маса, защото ако има 15, 20, 30%, които стават, а има другите 60-70% нищо да не стават, значи всички не стават. Това човечеството е един общ организъм с милиарди клетки. Както нашето тяло е съставено от трилиони клетки, които не може даже да видим. Микроскоп трябва. Това е цялата истина. Няма как това да продължи с това падение. Вижте си децата. Възпитайте ги. Докато не сте изтървали всичко до край, сложете и шпионски програми да чуете какво правят, как ги коткат за наркотици, да стават проститутки и всякакви баклуци, как ги учат, че това е добре, как ги учат, че другите са прости да учат. И накрая и в България и по чужбина ходят да проституират за тия, които са ги направили такива. Вижте, не да ми кажете, моето не е такова. Как вашето се не е такова, има десетки хиляди проститутки в България и по чужбина българки. Да не са и стотици хиляди. Тези, които са по-прикрити, те по друг начин го правят. Не го правят постоянно и явно. Или фащат там един с пари 4-5 години да я ползва като стока, да я купи там един апартамент и една кола, да я осигури живота по някакъв начин. И това е. И после тя, ако може да излъжи някой да се ожени за него, на някой балък, за някой баламурник, и той да що годе да я поддържа и да такова, и край, употребена стока, те вече не им трябва. Те даже по-бързо, много по-бързо и умръзват. Тя се една такава празна глава, ти ако я заведеш някъде на един остров да говорим, ти по цял ден трябва с нея. Ко си кажеш с малумната? Тя само са хилат. И какво? То или то нивото? Като не знаят какво да кажат, са хилат. Какво да правят? Те са прости и малумни. Вие не ги ли виждате? Това е абсолютно цялата схема. Колкото по-глупава и проста, толкова по-добре за чичко паричко. Толкова е по-добре за него да е куха проста с две мозъчни клетки. Отваря краката и устата и това е. Вижте си децата и ви казвам, докато не върнем властта и парите в интелигентните хора, ние държава няма да имаме. Ще имаме и ние, които ни крадат по всякакъв начин с всякакви схеми и продажби на наркотици и да правят дъщерите ви проститутки. А от друга страна, те си дават парите на такива буклуци, които допълнително да ни унижават, на наш гръб да карат коли по 100-200 бона, с две мозъчни клетки в главата, и по цял ден да се снимат празните глави на видеа и на снимки, колко вървежни били по десетки, стотици хиляди гледания, харесвания и коментари, за да може дъщерите ви да имат такъв модел за подражание и да искат да стават като тях. Не всички, но поне 60-70%, поне 60-70% са такива. Надявам се, че имаме някакъв шанс да станем нормален народ, да възпроизведем един нормален елит и един управляващ, който да бъде пръв сред равни и да се наложи една диктатура на народа и да си оправиме градинката. И който не става, в канала. Такива са реалностите. До това сме се докарали, създадохме ги тези две поколения провалени, и докато не го оправиме това нещо и докато не станем отговорни хора, защото ние демокрация показахме, че не заслужаваме, защото демокрацията е отговорност към себе си, към семейството, към децата, към обществото и към цялото човечество. Това е демокрация. Отговорност. А не слободия 34 години и падение, две поколения унищожени. Вижте ги на какво приличат. Неграмотни, прости,
То даже е обидно да каже функционална неграмотност, защото самото дума функционална неграмотност пак изисква нещо минимално. Те не знаят де се намират, бе! С тия наркотици и тая простотия. Ви разбирате ли кой се обяснява? Пак глупост е това! Не искам да се ядосвам повече. Жалко за Левски и всички като него на празно са си дали живота. Поне за сега е така. Дано да можем да променим нещо. Но всичко зависи от родителите, които не възпитават децата си. Всички са виновни. Тези, нали, Луканов, после другите мафиоти, мутри, политици, тези учители. Но най-виновни са родителите. Това нехаяне и безотговорност и всеки да казва, моето не е такова. Много са объркали, че вие сте най-отговорни и най-виновни за положението, в което се намира България. Да няма никакво бъдеще България. Защото бъдещето са младите хора, а не тези деци отиват. И не да ми ходят по чужбина да проституират или да работят на ягоди, на гъби, на цветя, на всякакви глупости, бели роби да бъдат. Толкова ви е акъла. Не искам се ядосвам повече, спирам клипа, защото ще кажа някои по-нецензурни неща.